Хей, здравейте! Аз съм Иванела. Това е първият ми видеоклип и в него ще ви покажа една много лесна гривна. Тя е доста елементарна. Не съм сигурна как се казва тя, но аз лично и казвам гривна на капки. Ето я и нея. Така, това е комплектът ми от ластици. Това е най-малкият. Повечето ми комплекти са така доста по-големи. 3 пъти около това. Така е голям. Но не мога да ги намеря. Това е лошото. В смисъл, аз знам къде са, но в момента не мога да ги извадя. Така, това съм аз. Ето така. Това съм аз, Иванела. И сега ще ви покажа гривната. Всъщност, първоначално тя няма да изглежда много добре. Ето сега ще ви покажа. Ето преди малко я плетох, за да... извинете, да ви я покажа. Ето я. Ето, това е гривната. Ето, така ще я покажа. Не е толкова лоша, хубава е гривната. Сега ще ви я покажа как се плете. Така, сега, разбираме с един цвет, има много това, така че ще ползвам от него. Вижте, ще сложа ето така телефона, не знам дали се вижда особено добре, но това е единственият ми вариант. Така, взимаме един ластик, какъвто и да е, и го слагаме, извинете, фръкна, после ще го дигна, така. Както е ластикът, мушкаме го на единия си пръст, после ето така на другия. Чакайте, да ви сложа на другата ръка и става на осмичка, виждате ли, така. След това взимате един друг цвят, така, и го прехвърляте отгоре му. След това слагате друг цвят и го слагате пак отгоре му. Още един цвят и го слагате. Първоначално не изглежда особено добре, но след това гривната изглежда наистина много хубаво. Така, извинете сега, ето така, вижте, дръпнете я, за да видите какво се получава. Така. Когато гледам някой видеоклип, за да разбера нов модел гривна, всъщност аз, как да кажа, аз първо го изглеждам и после я плета, за да имам представа върху това, което ще правя. Така. Извинете, не виждате. Така. Ето, за да не ви се пречка, може да го закачите на друг пръст. Така. Сега следва жълто. Аз го правя, нали, по някакъв така. Още един цвят. Правите го по размер на китката си, на ръката си. Нощ излязохме с Хау и Джоан. Да, личи си. Ходиш странно. Освен ако не си ходил на езда. Не съм ходил на езда, но се прокрадна думата жребец. Знам, нали ти казах? При нас с Ким е същото. Излязохме с тях преди няколко дни и започвам да се чудя дали изобщо ще се наспя някога. Бях ти толкова благодарен с нощи, че при кулминацията едва не извиках твоето име. Ей, как бе? Страхотно. Кристин ми изготви закуска и обяд днес. И понеже спах до обяд, така. След това, както слагате всичко на едно пръстче, хващате една кутичка, секунда, така, една от тези, които са във формата на S. Когато я хванете, извинете, я мушкате ето така, разтягате, на мен лично ми харесва как се получава. На другия пръст хващате, слагате,
Вижте как се разпусна. Нищо, махате го това ластиче. Хващате от тук. Лоп, лоп, лоп. Много зле, много зле. Ще видя. При кулминацията едва не извика в твоето име. Престани с това. Така. Ами сега остава само да сложите кукичката. Другата част на кукичката от тук. И е готова. Ето я. Гривната е наистина хубава. Сега ще си я сложа. Ето. Много е хубава. Гривната много ми харесва. Ето. Така я видим. Ето така. Винаги можем да звъннем на Хао или жена му. Дали? За да ми каже пак, че иска да ме скрие в джоба си. Така. Овладявали сме страни, където се отнасят с жените по-добре.